100% будни продължава. Днес и този вторник с нашата редовна рубрика Шоуто на политиците с професор Любомир Стойков. Днес ще бъдем на празнична вълна, защото ще говорим за подаръци. Твоята тема. Добре. Но дали всъщност подаръците при политиците носят същата радост, както при обикновените хора, или вместо да са свързани с празници, те по-скоро са техни задължения и отговорности. Професор Стойков веднага ще ми отговори за това. Какво първо представляват, можем ли да кажем политически подарък или подарък за политик по политически повод? Всичко можем да кажем. Хайде да приемем, че политически подарък. Да, политически подарък или пък подаръци разменени между политически лидери. Изкуството на подаръка е много специфично, важно, разбира се, не само във всекидневния живот, но и в международните отношения, в дипломацията, точно така в политиката. И несъмнено там той играе функцията, която си играе и въобще в нашия живот. Да изрази едно добро, топло отношение от страна на този, който подарява, към този, който приема дара. Като разбира се, все там, пак... Извинявай, че те прекъсвам, но все пак не е ли по-знаково така или иначе? Сега аз на Стефан, да речем, мога да му подаря кърпичка за сакото. Но ние по някакъв начин сме близки, познаваме се. Все пак политическите подаръци са нещо много по-особено. Това е послание. Да. Разбира се, че е така. Разбира се, че е така. И там е много по-рисковано лекомислието. Mm-hmm. Много по-рискован е кича, безкусицата, тъй като подаръка може да бъде оригинален и банален, естетски и безстилен. Може да бъде находчив. Аз харесвам, например, много подаръците, заредени с чувство за хумор. Но в политическата комуникация подаръкът носи послание, често пъти свързано с много конкретен исторически, социален, политически момент и повод. И в това отношение заслугата е както на самия държавник, така и на неговия антураж, неговите съветници, неговите имиджмейкери, специалистите по протокол и етикет, тъй като то си е цяла една церемония. Тоест не става, просто е така, решавам да подаря нещо на Меркел или на Путин и просто си купувам така или иначе. Понякога и така става, но аз лично смятам, че добре постъпват онези държавници, които се вслушват в съветите, но заедно с това влагат и нещо, лично в избирането и подаряването. Сега, дизайнер на телевизията и на НАСА, която спечели жена на годината, тя е изработила или е част от това да се подбере точния подарък? За английската кралица. За английската кралица. С брошката. С брошката, да. Ами аз мисля, че този подарък би трябвало да бъде характеризиран като много стойностен. Той на практика представлява една алегория на българското. Българското хоро, българската шевица, задружието, общността. Всъщност, той е направен на тази брошка, която първата дама, госпожа Радева, подари на Елизабет II по време на визитата на нашия президент в Бъкингам, мисля, че 2018 година. И това е брошка, изработена от сребро с квадратни камъни сваровски, която, доколкото ми е споделяла и на мен, и на Аса, тя е била инспирирана, тъкмо от нашия фолклор. За мен това е един чудесен подарък. Между прочим, пък самия президент тогава подари също стойностен подарък. Става дума за една икона от зографската школа от 17 век, което е показателно. Така че добре, че почваме с български примери. Знаете ли какво се чуди обаче аз? Как се съхраняват тези подаръци? Да, това е... стаичка, музей, като музейни експонати ли? Това е много, много хубав въпрос. Спомням се преди години, тук се една малка буря се развихри в нашето медийно пространство. И това бяха думи на Вежди Рашидов, уважаван от мен скулптор,
който тогава каза, че с подаръците, особено подаръците за Ватикана, трябва много да се внимава, защото те отиват на две места. Или в музей, или в мазето. И е неприятно да отидеш в мазето. А повод беше, може би и вие си спомните, едно двуметрово яйце, тежащо 200 кг, направено от стомата и стомана и позлата, което тогавашният президент Плевнелиев подари на папа Бенедикт, мисля, че беше по това 16. Време. Както Бенедикт 16, както и да имаше дискусия около тези неща. Да, вижди, подарък. Даже тогава с усмивка каза, че може би е било по-добре да се подари едно малко яйце Фаберже, разбира се, с неговото чувство за хумор, но е важно. Важна е селекцията и подбора на подаръка. Е важна подаръка. Селекцията и подбора, много важно да знаем и контекста, разбира се. Да, а да отговори на въпроса, да. Къде се съхраняват, защото това аз затръгнах. По принцип подаръците... Разбрах във Ватикана къде. Да. Мазето или... По принцип подаръците... Те не принадлежат на държавния глава. Те принадлежат на държавата. И е нормално те да се съхраняват в държавния архив, в музеи, в резиденции, в галерии, под строг надзор и контрол. Например, в музея в Правец са събрани всички подаръци, които там повече от 30 години Тодор Живков е получавал. Много ценни, между впрочем, различни скъпи картини, украшения, фигури и така нататък от цял свят. Има още една любопитна подробност, когато казах, че те не са собственост на държавника. В някои страни много ясно са регламентирани финансовите параметри, стойността на подаръка. Прямо в щатите подаръка, който президента може да задържи за себе си, не трябва да надвишава 390 долара. В същото време, интересно, закона, наредбата позволява на президента, след като изтече мандата му, да си закупи някой подарък, който е получил, но по пазарна стойност. Примерно, ако е получил, ето Тръмп получава много скъпи подаръци. Ако иска да се запази нещо, трябва, казва на жаргон, да се бръкне и да плати оценяват милион, го, 2 милиона, 3 милиона. Не само проблем. Точно така. Така сме чували. Аз да питам за... Понеже тръгна хубаво, да подарявам подаръци, понякак път наистина не се прави. Той на рождени дни се правят големи гафове. Така е, да. За гафовете ми е. Дали понякак път могат да имат обратният ефект подаръците? Да предизвикаме вместо така топло чувство, да кажем, тези хора добре ли са? Особено с политическите подаръци. Да, аз не съм политик, но лично мен страшно ме разочароват подаръците, които не ми вършат никаква работа, които са така, много... Така наречените прахосъбирачки. Да, много прахосъбирачки, много банални, много стандартни, много така еднообразни. Минавала ме през ума мисълта да ги рециклирам и аз да ги подаря, но в същото време пък знам какво ще предизвикам по този начин. Да, но тук въпросът, погледнато вече от друга гледна точка, включва и междукултурните различия. Например, много така голямо значение има познаването на местните традиции, местните обичаи, защото ако, например, във Великобритания ти подарят раира на вратовръзка, това се тълкува, че това е знак да се пенсионираш и да се отеглиш от работата. Ами като в България ти подарят нож, например. Ти трябва да дадеш пари или портфел празен, или часовник. Точно, това пък е... че времето ти изтича. За Германия се знае, че червените карамфили са неуместен подарък, защото това са цветя за погребение. В редица страни подаряването на парфюм се тълкува като обиден жест, защото това е едва ли не намек, че не излъчвате приятна миризма и така нататък. Тоест, може, разбира се, сега се опитвам да си спомням в така хай нивото на световната политика. Много ирония предизвика един подарък на Доналд Тръмп към папа Франциск I. И това бяха произведения, текстове на Мартин Лутър Кинг, и беше направена аналогия с предишния подарък на Обама и така нататък. Хубаво е тук да има приемственост, тази символика, тези кодове. Те са от много голямо значение, както за този, който подарява, така и този, който приема подаръка. Истинският подарък трябва да бъде оригинален, трябва да бъде находчив. Огромно е значението какво е посвещението, какво е надписа, гравюра и така нататък. Той е 50% от стойността на подаръка и, разбира се, да издава достоинството и на едната, и на другата страна. Кой беше, мисля, че Дейвид Камерън беше подарил на Барак Обама
маса за тенис в цветовете на британски и американски флаг. Тоест, търси се винаги и този момент. Или поне е добре да се търси. Аз лично горещо препоръчвам първо да се подаряват произведения на изкуството, и то много стойностни, така се насърчават и самите художници. Ето, говорихме примерно за Инаса от една страна. От друга страна, препоръчвам, какво лошо има периодично, веднъж в годината, да видим нашия президент какви подаръци е получил, нашия премиер какви подаръци е получил, председател на Народното събрание също така. Това е един досег до изкуство, досег до уникални неща, защото се мисли върху... Много ми е интересно, между другото, по времето на Сталин, какви са били подаръците? Променливи ли са като... Сега, смисъл, когато кажем Сталин и думата подарък, се свързва с едно единствено нещо, и то е, може би, един от най-величавите политически подаръци въобще в световната история. Става дума за прочутие сталинградски меч, който по време на първата среща на тримата големи, ето да, това е точно от този момент, мисля, че е скица или така интерпретирана фотография, когато по време на първата среща, ноември 43-та в Техеран, между тримата големи, Чърчил подарява този меч на Сталин, но да не прибързваме с това, че подаръка е личен. Много хора бъркат и казват, ами той му е дал нещо, нали, за спомен, нищо подобно. Историята е друга. Краля на Великобритания, Джордж VI, впечатлен изключително много от победата на Червената армия на Сталинградската битка, един разгром над нацистите, от който те повече никога не могат да се съвземат, поръчва, краля лично поръчва да се изработи специален подарък. И този подарък не е предназначен за Сталин, той е предназначен за героите на Сталинград. Това го пише и на руски, и на английски, на самия меч, който е дълъг, острието му може би близо метър. Той е направен от много здрава шефилдска стомана, с украса от рубинини звезди, златно покритие, сребърен обков. И още нещо, това е цял ритуал. В участието на изработката на меча участват, взимат така дейна активност не само най-добрите оръжейни майстори на Великобритания, но и най-прочутия за времето си професор Фоксфорд, който прави тази скица. Да. И когато Чърчил връчва този подарък на генералисимо Сталин, той много развълнуван, го целува, целува меча, ножницата на меча, и го показва на Рузвелт. И тогава Рузвелт казва също исторически думи. Да, жителите на Сталинград, героите на Сталинград са наистина с стоманени сърца. Интересна, много любопитна история, понеже Стефан преди малко каза за откупуването, което е редно да се дава. Не ми е известно Сталин да е дал монета тогава, но може би пък това обяснява и защо толкова се влошават после отношенията между Чърчил и Сталин. Това, разбира се, да, казано на, на шега. Генералисимо Сталин, Чърчил и така нататък, Джордж VI споменахме, бащата на Елизабет II. И като стигнем до подаръци за кралски особи, нали? Да. Там има ли някаква особеност? Аз какво да изненадаш крал? С диадема, всичко с скъпо... Да. Диадема, всичко се види. Диадема имам предвид диамантена. Диамантена, да. Там протокола какво казва? Какво можем да изненадаме кралско особа? По сър, принцип... Например, титла сър или нещо? Да, е, няма как някой да даде подарък титла сър на кралицата. Не, не, имам предвид, ако е да, така, човек от потекло. Такова благородническо звание се връчва по заслуги, определено. Спомняме се репликата на героя от филма «Последната реч», речта на краля, нали, когато краля искаше да благодари по някакъв начин за това, че му е оправено пелтеченето, и пита как мога да ви се отблагодаря. И логопеда много скромно каза: «Ваше Величество, титлата сър ще бъде предостатъчна». Това е така по-забавен момент. Но най-различни подаръци се дават на кралицата, на кралското семейство. Те винаги с много голям интерес и с много голямо уважение подхождат към тези подаръци. Друг е въпросът как реално стоят нещата, но така или иначе
Тук се цени много находчивостта, остроумието и връзката. Пак повтарям, връзката национална, етническа, между държавата и нейния представител, който подарява, и съответно Обединеното кралство. Огромна е сбирката на кралица Елизабет. Може някакво да посветим едно цяло предаване на нейните подаръци. То подаръците на цялата британска общност, на British Commonwealth, което вероятно 40 и колко бяха държави, които са подарявали. Ами, например, ето, питате ме за кралицата. Си Цзинпин, 2015, като имаше среща с кралица Елизабет II и подари много хубав кораб, който символизира мира със съответните атрибути, маслинена клонка и така нататък. Тоест, много често подаръците са свързани с общо човешки ценности. Като казва маслинена клонка, ами подобен медальон подари Тереза Мей на Доналд Тръмп. Папата е подарявал също. Изобщо маслината клонка, символа на мира, много често е така един код в тези подаръци. Ама ние ще продължим тази тема и в друго предаване, защото наистина е интересна. Следващия вторник ще продължим с професор Любомир Стойков точно тази тема за политическите подаръци. Сега оставаме отново на здравна тематика на